Здравейте! Сега ще ви покажа как да си направите система с избутване 3D ефект. Друго ще ви покажа модовете Lucky Block, TNT и това с сградите, напомня как се казваше. Ето, аз съм си написал един World и съм приготвил неща, които са за вас. На Windows XP съм. Така. Ето вижте. Ето това е моята система. Даниел Каменов да види, защото аз му обяснявах в училище, той не разбра. И ето виж, Даниеле, виж 3D ефект. Сега ще ти покажа системата. Ето я отзад. Сега ще я направим ето тук съм си направил. Можете да си ги направите в каквато искате форма, аз в квадрат, нали, само да ви показвам. Очертавате си ето така формата, аз съм в квадрат. Трябват ви дърво, цвят в който ще са ви буквите или цифрите и левър и стики пистън. Чакайте сега да направя ден, защото няма да се вижда. Timeset, day, значи ден. Така, взимате дървото, правите така, така, и сега махате и тия двете, взимате стики питаните и ги слагате. Ето така винаги трябва да се ви отзад, зад купчетата, зад ето това. И сега започвате да ги строите и така да ги построите. Така, пум. Да знаете, ако измисля някаква нова система, мисля да не аз снимам. Така, ето трябва да се получи едно такова нещо. Взимате си цвета, аз съм си избрал зелен. Слагате го из цялото купче. Така. Аз не съм много по редстоун системите ми, аз просто си я измислих. И нали аз не съм гледал клипчета, аз само я измислих. Да, ето и сега трябва да ви се получи така, а отзад трябва тук да ви е пълно с стики пистън. Взимате дървото и навсякъде слагате зад стики пистъните. Ако играете на български, това са дъски, дъбови дъски. Стики пистъна е лепкави бутала, а левър е ръчка. Така, ето така трябва да ви се получи. Взимате ръчките и слагате ето тия, не знам защо. Ето така. И слагате из цялото. Опадат на хената. И мисля, че няма нужда втори път да ви обяснявам системата. Опа, ето. Цак. И е така трябва да се получи. И само сега дръпвате ръчките, аз ще ги дръпна. Не знам, не знам дали се вижда добро, баща ми снима с телефона в момента. И сега малко сме наклонили екрана, за да виждате. Така, и ето сега, когато сте дръпнали всичките ръчки, и ето такъв 3D ефект се създава. Ето, вижте, това изкача отвънка. И сега да ви покажа, ето това е Magic House. Той има всеки други сгради. Това е с 0%, с 80 лошотия, значи много нещастие 80. Това са плюс 80 най-доброто и това е 0 лък, значи
Не сме сигурни какво ще ни спадне. Ето това е различен TNT too much мод. И ето тук, чакайте първо, ще ви ги покажа сега тех. Така, махаме тия неща. Ето влизам тук в страницата. Взимам Structures. Ето тук са всичките сгради. И ето, поставяте едно блокче и натискате върху него 10 бутони и то ви се... И ето, наистина е Magic House, защото вижте, във фурната се пече, показва, че се пече, а вътре няма нищо, незнайно защо. А ето тук това е много полезно за survival, тази къщичка. И сега трябва да минем, после ще ви покажа, защото слаймовете ще ме нападнат. И нали много хубава къщичка. И TNT-то. Ето, редстоун е. И аз не знам какво ще стане с това TNT, аз не съм го виждал. Малко ще ми лагне, защото... Бум! Шакалака! Добре, че лъки блоковете ни останаха. Ето вижте, чак до бедрока ми изкопа, не знам защо. Ако знаете метеора колко е силен, и предупреждавам ви, ако имате този мод, не използвайте ето това TNT, вижте. Ето това TNT не го използвайте. Моля ви се, не го използвайте. Ще причини много голяма вреда. Така, да преминем към лъки блоковете. Това е с много лошотия, това е с много добро и това е 0 лък, значи не знаеме, пише Game Mode. Опа, Game Mode 0. И така, гледаме. Хопа, падна ни се Potion, Lucky Potion. Опа, не, не, разболях се. Не. Умряхме. Сега пак ще идем, ето го там. Чакай, ще изключа Game Mode-то. И ще прелетя. И защото така ми е по-лесно. Това Potion беше... Това е 0 лък, значи не знаем какво ще ни спадне. Това е най-добро, това е най-лошото. Game Mode 0. Така. Гигантско зомби. Това беше лошо. Защото ние първо щупихме. Това беше от най-добрите неща. Не знам защо така ни се падна. Пускам си гейм мода, защото ще ме убие. И слаймовете ще ме убиват. Нали? Тати, гледай. Да се научат зрители. Даже и Даниел Каменов да гледа как, защото той иска да го направи. Ето това е с ендър портали, бягане. Опа. Game Mode. Сега ще ви покажа как да ги намерите нещата. Опа, трябваше и динамити да ви покажа. Ето ги динамитите. Ето и ще фърлиме. Искате ли да фърлиме динамит по 500? Не. Ще фърлиме динамит по 100. Айде, по 100. Той също е лош. И вижте чако. Иха! И вижте какво е нещо. Така, сега ще ви покажа откъде да ги вземете. Когато си изтеглите мода и ако нямате тази стрелка, влизате ето тук, дето е кофичката и ето тук ще ви ги има нещата. А иначе лъки блоковете влизате ето тук, никъде няма да ги намерите, пише Л и ето тук са ви лъки блоковете. А лъки блоковете са най-лесната част. Сега ще ви покажа как да се спаунват. Опа. Диспенсър. Чакайте, ще го намериме. Дропър ни там.
Дропър. Да, ето. Един дропър. Голд. Ви трябва 8. Опа. Значи 8 и един крафтинг тейбъл. Ето няма какво да гледате, знак как се пише крафтинг тейбъл. Така, ето, влизате, поставяте дропъра по средата и ето така, около него слагате златото. Но трябва да имате и ето лъки 0. Сега ще ви покажа, айде за едно блокче ще ви покажа диамантеното. Ще ви покажа колко дига диамантеното блокче. Диамантеното блокче дига по 100 лък. Ето 100% лък. Ще видим какво ще ни се падне. Опа! Трябваше да съм ги намоне. 0. Така, ето. Ще видим с 100. Ооо, yes! Lucky hole. Това е като Infinity 4. Тази коя е тази цифра, бе? 4 и фрутен така. И само правиме таймсет. Така. И благодаря, че гледахте този клип. Абонирайте се, дайте положителен вод за този клип. Коментирайте, ако ви е харесало и чао!